Атопичен дерматит – лечение с емолиенти. Атопичният дерматит се характеризира с смущени и промени в епидермалните липиди, които провокират увреждане на епидермалната бариерна функция на кожата и повишена загуба на течности в роговия слой. Между клетките на епидермиса се отварят микроцепнатини, които благоприятстват проникването на дразнищи и алергизиращи субстанции. Всички терапевтични средства, които възстановяват епидермалната бариера, не позволяват на влизането на такива субстанции да въздействат провокиращо върху имунната система, като намаляват опасността от възникване на екземни процеси. Емолиентите образуват филм върху повърхността на роговия слой на кожата, проникват в клетките и повишават тургора им, като намаляват междуклетъчните цепнатини и по този начин допринасят за намаляване на липидния дефицит. Необходимо е да се знае, че след третиране с активни лечебни средства, Поддържането на кожната повърхност с съдържащи маслени субстанции и индеферентни мазила е особено важно. Емулиентите намаляват необходимостта от продължителна употреба на локални кортикостероиди и служат като поддържаща, действаща и профилактична локална терапия на атопичния дерматит.